Давай. Така малко. Така. Аз веднъж спечелих Конкурс? конкурс за най-добра ученица. Аз, госпожо, бях такова. Аз в училището имаше това народни танци. Бях записана. И имахме концерта, но бях болна и не можах да отида. Нещо да ви кажа. Да. Когато бях в вокалната, ние все печелихме награди, защото аз бях там. Аз съм талисмана, разбирате ли, аз съм талисмана на вокалната. И мен госпожата много ме харесва. И много иска да бъда там. Така, понеже аз не бях в училището и учих и госпожата ми предложи да ида в вокалната група. И аз се съгласих, отидох, казах съм майка ми. Кажи още едно поздравление за твоите фенове. Много се радвам, че са ми фенове. И каквото искат, това да стане. Това бяха танците на Мими. Може да се видиме другата седмица или точно утре. Чао!